То май не знам какво записва изобщо. Дали Какво си иска? записва каквото трябва въпроса. Или иска да направя така. Ей, майко. Ама няма, много са такова, брат. Няма, изобщо тракинга не е добър. Ти Ей, си- са тракинга ти е виновен. Ми, Като брат, печелиш, не му можеше да не се зареда помпа. опълкаш от тракинга. Пак си беше шит. Не дам си Ама вада не се оръжията, опълкаш. не мога да си взема по таковата, не мога да ги заредя. Чай сега да виж какво. Той каза, че тракинга не е най-добрия. Ама. P90, брат. Кое е това? Его е. P90. Аз чух 90, брат. Си към това пък какво ми отброява. Его е един скоп тук. Вау. Аз съм готов вече. Брат, искам си двете карабини и това е. Резаната карабина. Пусна ли запис? Да. Направи ми някакво такива, бе. Направи ми някакво. Защото не спечелиш. Убих се! Сам? Да. Ба си уя. Бати добрата игра. Изпадна си мечтата. Yes! Нали? Едно от две. Кога кажеш на домашна да се убием. Това имаш предвид. Това го убих, Виж, брат. съм. Трябваше ме с картечница. И че ще падне. Опа. Не, са умре то. Ти ще умреш. Всички ще умрат. Как трябва до компаунд болват. Абе, това зомби ли беше, бе? Просто Това е мълдник. уормъпа ли, бе? Да. Оф. Так му се изкефи. И към това ги нагърмева. Хи. Това гледа го, брат. Аре, аре. Ба, тъпя уепън. Какво стърнаш? Брат, тази помпа. Целият сървър паприка става. Маля, това как се е глишнал там. Това граната ли фърли по мене? Кажи му, педал. И му я върни. Можеш ли да хванеш и да метнеш по него обратно? Брат, не знам, аз не съм метали граната по мене до сега. Аз бих пробвал. Салам алейкум. Battlegrounds deployment begins in 10, Oh, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. То откъде слезна, бе? Аз ще продължавам да тренирам, бате. Я виж ти! Това не трябва да е така, МК. И ми шотни му го. Преди Ама. всички. Печели си точки, бе, утре. Дали трябваше да му го покажа? Да. Ще го снимам за другия, вием го и на клип даже. Бах ти доброто. Ти верно даш клипа за... Бък тестинг. Сега гледаш, сам съм си в лобито. Така става, като се правиш на генгста и скачаш от самолети. така, Буквално бе. скачаш от самолета. Тук ме чака. Къде го режеш това? Вече то скок, бе. Тук имаше едно оръжие. Вижте ли? Граната. Ел патрон е тук при мен. Аре, бе, къде се Колко оръжие? е празно всичко, брат. Няма такова, нямат бюджет за... Едно преди това е минал истински батъл роял и са обрали всичко.
Абе, то... Чай тихо. Ей, мамка. Чай, страхот. Ти си нинджа, бе. То брат на Ето педала. То тъпле, не ме ли виде? А ти това ще не го спреваш. Хвани го да бъдеш той спрейни, бе. Че ми се продъниха ушите. Абе, няма, за какво ми е да спрем, като му стръм два пъти повече? Бъди логичен, Емка. Какво има тук? Буку МП петица. Сега съм вече готов за бой. Добре, това не беше толкова смотан прозорец. Не ме продъни. Аз какво му разказа играта, бе. Ей, не съм вътре далеч от зоната. Не, няма проблем. Джо Рожа. После като спреш стрима на подстия ти кажа нещо. Добре. Инстаграм си прави кирия с мене. Що? Гушете ни чули какво му казах преди малко, бе, луд. Не, брат, като се цъкам и не чуем. Викам му... Ама че си Инстаграм си прави кирия с него. Да. А, Викам му, че като спре да снимаш, ще му кажа то. И така, що? Аз съм готов. Дай нож. Моля си взем сам ножа, така. Ако има нещо важно, ми кажи, я погледна, защото цъкам. 15 човека останаха. А те по колко са или колко се събират? 24. Добре. Преди не са събирали толкова, брат, смети. Щом няма 24 човека да играят играта. Не бъди гаден. Да, все пак ми е да без пари човека. А той как се намерихте? А? Как се намерихте? Каза му майка. Не, в Reddit беше пуснал пост. В Reddit? Да. А, То затова е най-worth Reddit. Защото много бета тестъри нямат пари да... МК. Ей, Така застава на прозореца. ако не спечелиш, брат. Аз не знам. И съм По тебе стреляй. О, видели го? Не гледам. Сега ще погледна. Гадно е презареждането, иначе е много добро това. Това не ти трябва вече. Брат, това не разбра какво се случи. Аз му махах през прозореца, брат. Охо. Чули го? Беше близо. А зоната ли съм? Къде е? Джонатан, къде си? Джонатан Асов. И брат му спас. Ти си бати педала, какво седиш и кемпиш, брат? Добре, излизам. Няма да Айде. кемпи. Сега ще се стърват на първия километър. Кейфме как нещата зареждат, като се доближим до тях. Ти какво очакваш да се натоварваш? Тръбата и да погледнем. Влизи вътре, ези си ти пее. О, то е до мене, брат. Като съм в Gun Game, в този сервер, как да се махна, бе? Не знам. Пробвай с наклона черта exit или нещо такова. Бе, виж го. Горе в планината. Не мога да гоним, трябва да го... Как е зоната да не дойдат и направи геймплей? Нема е до тук. Аз пак съм вътре в зоната. А моя дали идва? Къде е педала? Опа, го е, видели го? Зелене е там. Идват. Сега ще го пресрещнем. Папа! Оп!
Помразите ли стреля? Кой Вълко, стреля? бегай, бегай. Кой стреля? Скри се надолу, бе, скри се надолу. Той те стреляше от гората. От коя гора? А, Той зад там тебе. някой бе. Не бе, зад тебе бе. Ето там. Не виж ли това червеното къде се появява, като те стрелят? Не го забелязах откъде идва. Какво е това бе? Стим. Показва... Чакай, он е там, брат. Он е там, го загази яко. Само един за него. Не заслужава повече. Давай. Юху! И той излезна извън това бе. Той Ехе, играе го Рамбо. и го обърнеш очите. То ми вземал хапа обаче, Лайнара. Не, може Преди би малко. зоната ще се показа малко. от Не, нея. не, то още не е дръпнала. Я да видим, то къде е. Сега ще се върне. А колко има още Его е живи? там, виж го. Да. Колко живи има? Трима. Той е още Охо. един, бат. Брат, по един куршум за всеки. С двете помпи с един Колко убиваше. патрони? 7-8. Така е, то са. Това, че ако ми дойдат и двамата наведнъж, съм го сдавил. Аз ти казвам един куршум за всеки. Я видим къде е този други. Извали. Изчезна. Може би слезнал надолу. И той трябва да дойде оттам. Зависи, може да обиколи. Къде си? Пендехо. Бъти пердето ти се случи. А, това е другата зона, бе. Оп, видя ли го? Излезни от другия вход, защото той може да те е видял тук. Зарежи бързо. Бързо. Браво. Къде е А, другата другия помпа? помпи. А? А, ти го уби. Ти го Къде е уби, другата добре. помпа? Къде е другата помпа? Метна по-рано. Не, не, тук е, тук е, тук. Презареждай бързо. Оп, майко. И другия ли е там? А, е там на планината, Не брат. си Виж, презаредил лявата май. всички са заредени. Да. То ще го бие зоната, бе, споко. И давай. Давай му от другия край, докато го убива зоната. Аз не знам дали е тук извън дали зоната в момента. От тук дали ще му направиш един лонгшот? Базука, виждал ли си? И му съм на един хит. Как ходи като... Само са му отрезали краката. Не е готов, не знае какво го чака. Ей, чай, това ме страна един път и ще умрем. Не. Бързо. Ей, ти от си, бе! Бах ти тъшак! Брат, много е тъпа зона. Много е тъпа зоната, аз не знам откъде идва и къде ще се такова. А бах ти тъпа тигър. Ти си много слабо. Брат, Той не умре, бе. другата игра пак с две помпи, това е. Почне няма изобщо никакви оръжия да търсим. Две помпи и Поред това е. мен е най-по-добре. Що? Защото мога да презареждам, да. Да. Мога как ще се Мисля- оплел в кабелите. Две са окей. За